всего публикуваме на страницата. Така, представям ви доктор Аспарух Илиев. Той живее в Берн, Швейцария и ръководител на лаборатория в университета в Берн. Доколкото разбирам, лаборатория, която се занимава с сигурността на ваксините или наблюдава процесите, които се случват с ваксините, нещо, което всички нас ни интересува от една или друга страна. Знаете, че в България има много разгорещени дискусии на тази тема. Не знам дали дискусии го слагам в големи кавички, но има, така да кажем, неконтролируем поток от различни мнения на хора лаици, на хора по-добри, така или по-неслучили професионалисти. Затова за нас е много интересно да чуем вашето мнение за всичко това, което се случва в Европа, в Швейцария, така в частност. И след това ще дадем думата на колегите да ви питат. Заповядайте, доктор Аспарух Илиев. Благодаря ви. Мисля, че в сферата на вашата работа вие се сблъсквате най-вече с медиалният ефект на пандемията, не е само чисто медицинската част, но и цялата всичките обществени феномени и всичко, което съпътства. И мисля, че това е нещо много интересно в контекста именно на Източна Европа, с което в момента виждаме. Ситуацията в Източна Европа и конкретно в България със сигурност медицински е доста притеснителна. Той, което мене много ме като контраст забелязвам в реакциите в България и като цяло в Източна Европа, тъй като имам възможност да говоря с колеги от Чехия, Словакия, Полша, че ние имаме едно разбиране в някакси нашата граница на чувствителност в тази ситуация е доста по-висока, отколкото в Западна Европа. В смисъл такъв, аз винаги цитирам един момент, когато в Германия имаше около... Германия, знаете, населението е над 80 милиона души, имаше починали 500 души на ден с COVID. Дори хора, които отричаха, че има крайно дясната партия АФД, в Швейцария СВП, която е също доста крайно дясна партия, реагираха и в Швейцария, когато бройките бяха високи, всички се обединиха около идеята прекалено много е, прекалено лесно и безотговорно оставяме хора да умират. За Германия 80 милиона души и 500 починали е по-малко от 40 души на 10 милиона, което съпоставено с това, което в момента става в България е много по-малко и въпреки всичко обществата реагираха много по-рязко с аларма. В момента това, което виждаме, за съжаление, в България, всеки един от вас го вижда, макар че се създава едно усещане за спокойствие, на ден умират двойно повече, отколкото всъщност нормално умират около 150-170 души от нормални болести, инсулти, инфаркти, рак и така нататък. И тази двойка в момента е удвоена, т.е. имаме двойно повече, което на пръв поглед някой би казал, сега числа са, умират, но това са най-слабите хора в обществото, които са възрастни, хора с хронични болести най-вече. Хора с високо кръвно затлъстяване. И големият проблем в нашите географски ширини е, което е едно от обясненията за високата смъртност в България, в Румъния, е, че ние имаме доста ниско ниво на... Лошо е нашето... Средното ни здравословно състояние е доста лошо. Имаме високо затлъстяване, скрита хипертония, високо кръвно. Много хора, които са във възрастта между 40 и 60 години, страдат от хипертония. Никога не се изследват обаче и го разбират много късно, когато дойде първия инфаркт или инсулт, когато са в... примерно втората половина между 50 и 60 години. И това са проблеми, които ние имаме от години в България. Не е нещо, което имаме сега, а сега на фона на COVID ситуацията става още по-сериозна. Мене лично ситуацията ме притеснява и от тази гледна точка, че се поляризираха мненията не на базата на научни аргументи, на базата какво да направим и как да е най-разумно. Още от самото начало, което следях от чужбина с... мащабни ограничения, които бяха почти военни ограничения в първите етапи на пандемията. Последвано едно абсолютно либерализиране лятото на 2020 година. Практически ние се лашкаме между едни крайности и нямаме премереният подход наистина разумно, с внимание, без да прекаляваме, но и без да подценяваме. И ми се струва, че това лашкане в момента във всички посоки съществува. Много страхувам се и това вие може да го кажете по-добре от мене като специалисти в комуникациите, че това е проблем, който ще ни преследва още много години, защото ситуацията за мене, поне в България, излезе и медийно, и социално, и обществено извън
границите на очакваното. Прекалено е полярно. По отношение на COVID, с няколко думи ще ви запозная с последните развития и това, което в момента вече знаем. Както знаете, заболяването протича с една, не бих казал много висока, но не ниска смъртност от около 1-2% от всички заразени. В някои райони е малко повече. Това, което в момента все повече и повече е причина за грижа, за тревоги в медицинските среди, това е именно тези късни ефекти, които виждаме. Това е известно още от първата епидемия с подобен вирус, SARS, известен като ТОРС в България, 2003 година, когато беше много бързо ограничена епидемията в няколко региона в света, но още тогава се видя, че една много голяма част от преболедувалите, около 30%, имат трайни, то години наред трайни нарушения, най-вече свързани с изключителна уморяемост, нарушения в концентрацията, нарушения в възможността наистина дълго време да упражняват по-предизвикателни физически действия. И в този смисъл забелязваме и нещо подобно при COVID в момента. Около 15% от хората след преболедуване, което не е малък брой, имат трайни, повече от 6 месеца, проблеми свързани с уморяемост, липса на концентрация, депресия, нарушения в съня. Една моя близка позната, която е заболекар, например, каза преди COVID, можех да работя по 80 часа на ден и да правя трансплантати. Сега в момента 2 часа да трансплантирам и да правя импланти и вече съм... Не трансплантати, импланти, извинявам се. 2 часа импланти и вече ръцете ми треперят, нямам сили, уморявам се, имам главоболие. И това са проблеми, както и физическото натоварване, именно поради засягането на сърцето, което дори при безсимптомни преболедували се получава. Хора казват, леко преболедувах, нямам и нищо, и в момента, в който кажа ми, добре, как играеш ли футбол, събота, неделя, както винаги, о, не, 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 не мога, откакто преболедувах, излизам за 10-15 минути, но не мога вече да играя 2-3 часа, както беше, не е същото. Именно това не е същото, е един много чест феномен и това е много притеснително, защото не знаеме това е същото, колко ще, не е същото, колко време ще продължи. И затова аз винаги много призовавам да не мислиме само за смъртността като смъртност, а да гледам, не знаем още този вирус по какъв начин ще повлияе трайно способността на тялото ни да се справя с проблемите. Интересното при него е, че това е един от много малкото вируси, ние почти не познаваме такива, които влизат и възпаляват абсолютно всички кръвоносни съдове на тялото. Неговия рецептор, това е така малкото ключалка, където влиза ключа, се намира по повърхността на кръвоносните съдове и практически това, което ние получаваме, е едно възпаление на всички кръвоносни съдове на тялото, като в белия дроб това е особено силно. Но всичко, възпалява се цялото тяло и при млад човек, човек, който е здрав, който няма хронични болести, съдовете са, представете си един съд, който е нормален. Колкото по-възрастни ставаме, толкова повече атеросклерозата започва да задебелява и да затваря съдовете и да ги прави по-тесни и по-твърди. При младия човек едно възпаление не оказва много влияние, при човек обаче с хронични болести и други проблеми, това възпаление вече може значително да затвори отвора на съда. Затова и при възрастни хора, хора с хронични болести се предполага вируса дава и повече проблеми. Но моята молба е да не се подценява, защото това, което всички медицински следиме много е какво ще се случи след 4, 5, 10 години след преболедуването. Защото има едно правило в медицината, веднъж възпален един съд, много трудно се възстановява и непрекъснато започват и такива каскадни процеси на трайна увреда, които някакси понякога могат да са неприятни. Не искам никой да плаша абсолютно, но не е нещо, не е вирус, който минава банално, както един грипен вирус влиза в белия дроб, предизвиква някакви проблеми и изчезва. Тук говорим за една инфекция, засягаща абсолютно цялото тяло, въпреки че оплакванията са основно от белите дробове. И в този смисъл на въпроса, който ми бяха задали още миналата година мои приятели, добре, де, по-добре ли да го преболедувам и да спести цялата тази неприятна ситуация, винаги казвам, това нещо не си го взимай, не си го пъхайте в съдовете и в тялото. Не знаем какво ще направи, много неприятно изглежда, поне като се изследват патологични материали, тъкани. По-добре да не се заболява, ако човек е разболява, е бил болен и оздравял, окей. Но не е само въпроса на имунитета, не е само въпроса за острите оплаквания.
неприятен вирус, медицински безкрайно интересен. Значи, наистина за медицинско. За мен от самото начало е просто любопитно. Аз се занимавам много експериментално и с възпалителни процеси в мозъка и в съдовете, и това е безкрайно интересно. Толкова интересни неща се случват, но вирусът наистина предизвиква много неща. И, за съжаление, това, което имаме като решение за сега, освен изолации, извинявам се, много едно куче лая при мене, ще ми дадете ли само секунда да кажа да се... Извинявам се. Съжалявам, две кучета имам осиновени от кучешко общежитие и са малко дивички още и трудно се възбуждат се лесно и доста лаят. Това, което в момента имаме като начин за справяне с епидемиите, миналата година, когато нямахме решение, имахме локдауна като основно средство за справяне. В епидемиологията от векове знаем, че когато една инфекция се предава по въздушно-капков път, изолираме ли се, не се ли срещаме един с друг, инфекциите много бързо намаляват. И за това беше нормално, след като се видя в Италия колко много хора починаха миналата година в Ломбардия. В един момент наистина всичко се затвори. Аз съм винаги на мнение, че когато познаваме една инфекция, повече не може да прилагаме. Това е много груп метод. Той е метод, който дава винаги ефект, но просто не можем винаги да се затваряме. Живота трябва да продължава и трябва да намерим по-умния начин да се справим. И умния начин е наистина местата, където инфекцията много се разпростира, като да речем спортни събития. Училищата са известни винаги като гнездо на дихателните инфекции, просто защото едно дете се разболява, заразява 30 или 20 и те заразяват семействата си много бързо. Не, че децата са виновни за нещо, те много пъти боледуват, както виждам и по-леко, но това ги прави... Това е парадокс в епидемиологията. Едно заболяване, което е много тежко, като ебола, толкова тежко протича, че болният от ебола е видимо болен и бива веднага изолиран. При COVID имаме проблема, че болния не е веднага видим, симптомите са често малко по-меки при много хора и оттам тръгва една каскада на голямо разпространение в обществото. Тоест понякога едно малко по-леко протичащо заболяване е много по-трудно за ограничаване, отколкото една много-много тежка болест. И в момента имаме, за съжаление, ресурсите ни се свеждат до това да спазваме мерки от гледна точка на това да не се събираме, да носиме маски. Маските намаляват около наполовина заразяването. Това показват проучванията и ваксини. Естествено, ваксините са темата, която много разпали емоциите в много държави. Мене малко ме очудва винаги това, което виждам в българската среда. Наистина ситуацията придоби оттенъка наистина за левски ЦСКА, аз съм за, аз съм против, а ти за кой си, ти искаш ли, не искаш ли. Нещо, което имаше много леки заченки, да речем, в Западна Европа, но много бързо се оттаи, защото това е една от особеностите, която вие със сигурност знаете по-добре от мене. Научната журналистика като сектор в журналистиката е много силен и журналистите, които отговарят в научните секции за разговори с гости, имат изключително високо ниво на подготовка. Много бързо се филтрира всичко, което е ненаучно и което е фалшива информация. И това е нещо, което ми се струва, че също в България пък медийната ни среда, медийната реалност до голяма степен страда от да повлия и подпомогна това нещо. Реално в България всеки може да излезе, да говори, да сподели каквото иска. Парадокса беше, че миналата година много лекари, които правеха примерно терапия с серумна терапия, серум от преболедували, плазмена терапия, така се нарича, реално е серум, има малки разлики между двете. Това, което те правеха, реално те взимаха пари за това нещо. Нали, всеки знае в медицинските среди една терапия с плазма на черно, което почти винаги беше, се взимаха към 3 до 4 хиляди лева. И парадокса беше, че хората, които правеха най-много пари от цялата тая работа, бяха непрекъснато по медиите, пропагандирайки и рекламирайки този метод. Това, което искам да... Който метод после беше доказано, че тая плазмена терапия няма медицински, не се доказа да има ефект при COVID, т.е. не повлиява протичането. При някои болести има ефект, но просто при COVID не беше така. И именно това преливане между наличие на конфликт на интереси, нали,
с комбиниран с експертно мнение, използване на медиите за реклама, но за лична реклама и лични цели, абсолютно се размива в нашата реалност. И според мен това говори за много голяма криза в медийното ни пространство. Вие сте специалисти по комуникация и медии и ми се струва, че вие много по-добре може да го опишете, но на мене като лаик отстрани ми се струва изключително... Някакси медиите ни се загубиха в цялата ситуация и не успяха да стигнат до това ниво, което ми се искаше, защото все пак те са проводника на мнението. Така че, може би, тук господин Бехар би могъл да каже доста повече по въпроса. Това, което бих искал само да спомена, без абсолютно вече излизам изцяло от моята сфера на компетентност, един интересен доклад на Центъра за изследване на демокрацията в София, който направи също интересни анализи за това, че голяма част от новините за COVID в българското медийно, не само българското, но и румънско, сръбско, македонско медийно пространство, всъщност е с произход отвън, въпреки че е на български. Тоест, че има едно подхранване допълнително на това съмнение, няма справяне, Европейския съюз не се справи, има криза, лъжат ви. И цялата тази вълна, и там не съм специалист, това, което разбрах от него, така много ме изненада, на анализа, който бяха направили Руслан Стефанов и Тихомир Безлов, мисля, че беше другият анализатор. И това, което разбрах и прочетох, беше наистина за мен шокиращо, защото не очаквах да е в толкова голям мащаб, колкото те го показаха. И ми се струва, че тук наистина медийните професионалисти имат особено голяма роля в България и много ми се иска, това вече го казвам и като лекар, ние лекарите, но и политиците, да престанем с самоволните изяви и непрофесионално, неподготвен. Ние не разбираме от пиар, ние не разбираме от структуриране на кампания, пиар кампания. Това е нещо, което има професионалисти като вас, които го правят. И това беше пък голямата грешка на нашия на всичките ни правителства до момента, че реално не се използва експертизата на експерти в тази област за изработване на стратегия, се правят едни самоволни импровизации, които имат дори обратен ефект. И това е нещо, което за мен е един много голям урок за бъдещето и за всеки управленец или всеки лекар, който иска да контактува с медиите по здравен въпрос. Но да завърша кратко, така, краткото описание. Това, което в момента имаме като възможност ваксините за ограничаване на заболяването, за съжаление не се оказа толкова оптимално и перфектно, колкото очаквахме. И причината е, че ако си представиме ваксините, болестта като една цел и ваксината оцелва средата по един много оптимален начин, в момента на изработване на ваксините спрямо оригиналния вариант на COVID, се получи тази мутация към Делта варианта, в резултат на което се получи едно изместване, леко изместване на целта. Отново ваксината е ефективна, тя предпазва дори месеци след заразяването от много висока от смъртност над 90%, 5-6 месеца дори след слагането, но това, което тя не прави, прави в по-малка степен е да ограничава разпространението. Намалява го около 2 пъти, също ваксината, но не както беше с оригиналния вариант, наистина над 90%. Тоест, дори в момента хора, но пак казвам с пробив на ваксината, т.е. които са вакцинирани, но заразени след това, могат да пренесат вируса, докато тези около половината, които са вакцинирани, те не се разболяват и те не пренасят и вируса след това. Или дори да имат контакт с вируса, той много бързо бива потиснат. Т.е. това, което се тиражира в медиите, че вакцинирани и невакцинирани поравно разпространяват вируса, не е вярно. Но ваксините все още не са това, което да речем ваксината за едра шарка в момента, в който се сложи и човек е защитен, нито предава, нито боледува. Другото, което забелязахме с тези ваксини е, че ефектът им намалява след на голяма част от тях, понамалява именно заради тази мутация, това изместване на вируса след около 5-6 месеца. Няколко пъти са ми задавали въпроса защо не използваме класическия начин за създаване на ваксини. Коронавирусите са много особени вируси, известни са от много десетилетия. Още като студент 90-те години, когато ни казва, учехме по микробиология за тях, ни се казваше, това са вируси, които са невъзможни за създаване на ваксина. Защото ние имаме в нормалните настинки, които ние се сблъскваме в ежедневието си, са почти винаги коронавируси, които ние имаме в нашата цивилизация от десетки хиляди години съществуват около нас. Техният имунитет, те създават имунитет за около година до две, т.е. на всяка година до две ние тези вируси си ги преболедуваме отново. Имунитета не е траен, това също се знае много детайлирано.
И просто на година до две отново се заразяваме, докато с другите това не е проблем. При COVID, за съжаление, това е проблем, защото преболедуването е също тежко, колкото и основното заболяване, когато вече имунитетът ни е спаднал. И години наред след са правени опити за ваксини 90-те, 80-те, 90-те години срещу коронавирус и това не е било успешно. Чисто биологично, просто има вируси, както е вируса на спин, просто не става ваксина. И някои вируси, дехни белтъци са подходящи за създаване на имунитет и ваксина, други не. И след избухване на голямата, на опасната, тя не беше голяма епидемия от SARS 2003 година, се видя, че риска от подобни инфекции е много голям и отново се заработи много за създаване на ваксини. Именно тогава беше установено, че тези векторни ваксини. И принципът е подобен, макар че са с различен носител на РНК ваксините, се оказа тогава беше тестван, това бяха нов тип ваксини, тогава 2003-2004 бяха нови методи, вече не са. Затова и също и тази мантра, че са нови ваксини, не са изследвани, те са изследвани безкрайно много и са много добре известни вече, просто не са прилагани масово, но са изследвани. Се видя, че именно тези ваксини на векторна основа или които използват РНК, така че белтъка не е изолиран предварително и хвърлен в тялото, а те са вкарани в тялото и са накарали, така да се каже, принудили тялото, клетките на тялото в определени части сами да произведат този белтък. Се оказва по-добрия начин и този начин за създаване на ваксини работи. Затова в момента имаме всички тези нови ваксини, а ваксините с цял вирус, вие сте чели една ваксина получи преди около 4-5 дни разрешение за Европейския съюз, но и китайската ваксина Синовак е от много месеци на пазара. Това е цял вирус, който е убит. Те не са особено ефективни. Просто защото целият вирус, убивайки го, грубо казано, ние частично леко разрушаваме част от тези белтъци. Те могат да създадат имунитет, но не толкова ефективен, колкото тези използвани от нас векторни или РНК ваксини. И затова разчитаме на тях, но техният недостатък е, колкото и да са гъвкави и бързо могат да се направят, не дават, конкретно при този вирус, много дълъг имунитет, повече от 6-7 месеца. Затова се налага превакциниране, но това не е и нещо ново. Много ваксини го имат. Дифтерит, тетанус, коклюш, морбили, паротит, морбили, заушка, рубеола. Това са вакцинации, които ние като деца получаваме по няколко пъти. По-скоро правило, отколкото изключение, една ваксина се сложи няколко пъти. При всяко слагане имунната система се научава по-добре и по-добре и по-добре. И в крайна сметка имунитета в един момент достига едно високо ниво, което може би ще остане стабилно малко по-дълго време, но трябва да видиме доколко ще е успешно, но това, което в момента може да се каже, че вакцинацията с наличните ваксини за COVID предпазва от тежко боледуване и дори да се разболеете, което е един малък процент, около 10-15-20%, преди бустер дозата ще имате много леко протичане с леки болки в гърлото, хрема, но няма да има този риск от много тежки увреждания, който виждаме, със съжаление, в момента сред много хора. Много ви благодаря, доктор Илиев. Наистина супер интересно. Аз преди да дам думата на моите колеги, имам три много кратки въпроса. Първия, споменахте за многото поражения, които може да получи един организъм вследствие на заболяване с COVID-19. Каква е разликата между, значи ако се вакцинираш, дали ще ги имаш тези същите поражения или ще ги имаш, обаче ще бъде в по-ниска степен? Въобще, има ли някакво изследване, някакво съотношение между рисковете от това да си да го изживееш или да го прекараш, или да го се разболееш, като си невакциниран, и след като имаш съответните одобрения от европейските органи ваксини? Въпросът ви, ако го разбирам правилно, е дали ако сме вакцинирани и все пак се разболеем, това може да настъпи. Има няколко доста подробни проучвания, особено от Великобритания, над 1 милион души, които са били вакцинирани, но след изтичане ефекта на ваксината е понамалял, са се разболели, макар и леко. Това, което се установява е, че при такива хора уврежданията са трайните много по-ниски. Около 3 пъти по-ниски са трайните увреждания, отколкото при хора, които са преболедували без вакцинация. Тоест, дори да се разболеете и сте вакциниран, но по някакъв начин имунната система е потисната, не е много активна и все пак се разболеете, риска от трайни осложнения е много по-нисък. Благодаря. Споменахте в началото за тези контрасти, които всички ние ги виждаме, между държави като Испания, Франция, Германия,
в Холандия, Белгия и това, което се случва в България, по някаква причина взимаме под този знаменател и Румъния. Защо вашето обяснение за тези контрасти? Аз съм човек, който пътувам и съм обиколил сигурно 4 пъти, 5 пъти света. Съм видял какви ли не характери и сега управлявам няколко международни организации, в които има всякакви култури, характери, реакции, емоции и всичко останало. Нямам обяснение защо в България имаше толкова и продължава да има толкова рязък отпор, толкова рязка съпротива и толкова масиране на доверие. Вашето обяснение какво е? Аз по-скоро бих, предполагам, че вие ще се съгласите с мене, моето впечатление от хората, образованите с широк поглед в България, че те подхождат по същият информиран и много отговорен начин към COVID-кризата, както всеки друг човек по света. За мен големият проблем идва от... В момента имаме много лошия късмет да се събират няколко фактора. Поне моята абсолютно логическа интерпретация, и вие може да ми кажете дали има зрънце истина в това. От една страна комбинацията между много високо ниво на корупция, което като цяло обществото няма доверие в институциите, излизайки премиера или представител на съответният координационен щаб, който казва, трябва да затворим всичко, трябва да направим така, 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 след като години наред не е имало никакво доверие в това, което е било предлагано, води до едно съмнение дали този път не ни лъжат. В смисъл, това дори интелигентният човек няма начин да се абстрахира от това, което идва от медиите. Второ, изборите, които дадоха възможност... Бившият премиер Борисов се опита да флиртува и с двете страни, и с страните на хората, използващи информирана научна информация, и тези, които твърдяха, че има някаква конспирация, не е съвсем така, има алтернативни решения, които всички прилагат нещо, но ние знаем по-добре какво е. Той се опитваше по един, поне моето впечатление, негов доста, той има тази street smart нагласа да се ориентира между воюващите страни на улицата, се опита много умело да по неговия си такъв интуитивен начин да балансира между двете групи, да ги представя в обществото. Но това доведе до точно това раздуване и разрастване на псевдонаучната интерпретация и това си живее вече собствен живот. Така че мисля, че по-скоро проблема беше политически... корупционен и ситуативен, може би, момента на прехода. Господин Бехар, вие имате много дълбок поглед върху цялата тази ситуация. За мен е интересното е, че забелязвам много подобни, изключително подобни нагласи на тези, които имаме ние, в моите познати, които идват от Латинска Америка. Колумбия, частично Бразилия, Аржентина, но Колумбия, Панама от този регион, много-много голяма реакция и възприемане на същите фалшиви новини, да го кажем, които има при нас. Така че ми е интересен феномен, защо се получава така, защото очевидно има някакви социоекономически културни феномени, които някакси ни доближават. Не, разликата е обаче, че в Латинска Америка го няма Бойко Борисов. Абсолютно сте прав. Няма избори. Или ако има някъде, вероятно, нямам познания в Латинска Америка, разбира се, но едва ли те са толкова силна разменна монета в тази сложна, би казал, медицинско-социална ситуация. И това, че сме само ние... Аз не мога да... Наистина нямам обяснение. Живеем един и същ живот. Стоим в един и същ Фейсбук или Инстаграм или ТикТок или Твитър или където и да сме, споделяме плюс-минус едни и същи ценности, искаме да живеем по-добре, искаме да имаме по-добра храна, да пием по-добри вина, да гледаме готини филми, гледаме едни и същи филми, между другото. Всички гледаме HBO или Netflix или Amazon. Това са трите основни източника. И в един момент България са 20%, а в UK са 75%. Или Германия, или някъде другаде. И в Германия всеки втори, да не кажа почти всеки, нали, си казва, чакай, ваксини, не. Нали, моята фризьорка ми каза това, продавачката казва това, комшийката казва... Аз нямам обяснение, може би един ден цяла книга може да се напише за това или цял филм да се направи. Просто ми беше любопитно да чуя вашето мнение. И един последен въпрос от дъщеря ми Ралица, която е на закриване на кампанията на Продължаваме промяната и не може да дойде на тази среща и си извинявам. Тя пита,
вижда, тя ви е голям фен, между другото, следи ви и коментира и това, пита, виждате ли светлинка в тунела? Имате ли вие идея как в България може всичко това да се по някакъв начин да се преобърне, защото явно няма друг начин. Sooner or later всички хора в България ще бъдат вакцинирани. Няма как. Или преболедували. Или преболедували, да. Нали, това е някакъв процес, който... Вие виждате ли някаква светлинка в тунела? За мен в момента това, което се случва, именно предвид предизборната кампания, в голяма част от партиите избягват тази тема, защото не е популярна. А според мен след изборите и с много трудната задача за съставяне на кабинет, бъдещия министър на здравеопазването ще има много сериозния... Ще трябва да вземе мерки и това да се прекрати. Имаше анализ на Карл Лаутербах, който е епидемиолог и функционер на Социал-демократическата партия в Германия, който представи преди 3 дни информация, че съпоставяйки България с Германия, че в едно ток-шоу, че мерките в Германия, защото много път се казва и на Запад има мерки, обаче тези мерки там боледуват и така, а неговият анализ показа, не само негов, че в Германия мерките са довели до 3 пъти по-малко загинали на глава от населението, отколкото в България. Тоест едно намаляване с 70% на починалите. Дали има светлина в тунела, по някакъв начин трябва да се направи нещо. Аз смятам, че в момента с Делта варианта, който е изключително по-заразен от оригиналния миналата година, с него реално картите ги хвърлихме отново на масата, ги разбъркахме. Дори при нисък процент на вакцинация в Западна Европа от 20-30% невакцинирани, отново интензивните отделения последната седмица се препълниха и в Холандия, започнаха и в Германия, особено в Южна Германия, в Бавария, в Швейцария. Все още ситуацията е добра, но там има много интензивни отделения. Но тази проблема отново е там. Говори се и се знае и се приема междувременно, че трябва наистина да вакцинираме над 90%, за да се успокои ситуацията. В България по един или друг начин трябва да започнем и да интензифицираме този процес. В противен случай рискуваме наистина да се доближиме до година по това време до бройки от числа от порядъка на 50-60 хиляди починали, което общо, което за една малка държава като България наистина, особено хора в активна, професионално изградена възраст, тъй като при нас смъртността е малко по-ниска, не е толкова над 60 и 80, между 60 и 80, а при нас е между 50 и 75 години. Това за мен е обществено и социално много, много фатално. Трябва да се вземат мерки. Светлината ще дойде само от мерки, които няма да са популярни поне за един кратък период от време. И още... Добре, колеги, заповядайте. Аз имам един въпрос всъщност, или по-скоро да чувам мнението на доктора. Защото, нали, споменавате как след като някой преболедува, какви сериозни ефекти може да има. Например, майка ми, тя го изкара миналата година, все още не може да мирише както трябва, не може да вкусва нищо, а тя, нали, това и беше даже силост преди. И по някакъв начин се ограничава организма по сериозни начини. И тези работи се знаят, нали, вече доста време го има вируса. При мен има едно такова разминаване на логика, което не го разбирам. Защо хората някакси се фокусират на минималните странични ефекти от вакцинации, такъв, че може някакъв шанс нещо там да се случва на 1% от хората или нещо такова, а пък същевременно тия проценти, които са много по-големи при коронавируса, и се знае, че ако минеш през това, ще ти е много по-сериозно и много, много може да се... Нали, може да починеш, но дори да го минеш, може да имаш трайни ефекти. И дори да такова, то самото минаване на вируса е неприятно. Какво толкова ги плаши от ваксините хората, че предпочитат да се фокусират на страничните ефекти от тях, отколкото на истинските ефекти от вируса, който е много по-плашещ за мен? Задавате един много, много логичен въпрос и това е логиката, по която аз също смятам, че всеки би трябвало да разсъждава. Факта е, че не е така. Имаше един интересен анализ на мой колега психиатър, който го обясни с това, че с възникването на COVID-епидемията и първоначалният много голям страх, не познавахме вируса, имаше страх във всички хора в цял свят. Този страх при много хора доведе до вторична стрес реакция, форма на посттравматичен синдром, да го кажем така, което той го обясни с един феномен, който на мен не ми е толкова добре, толкова ясен, но защо точно при посттравматичните синдроми възниква, но
Според мен, според него, фокусирането, когато страха е там, той трябва да бъде наистина, ние сме същества, които живееме, колкото и да мислим абстрактно в материалния свят. И обичаме да обективизираме страха си, да визуализираме това, което ни притеснява. И тъй като в момента вируса е невидим, а страха е там, а ваксината е нещо, което може да се обективира и да се каже, ето е ваксината, това е тя. Нека си прехвърляме страха към това, което ни е най-близко пред очите, свързано с съответния проблем. Това беше неговото обяснение. Аз все повече наистина започвам да се убеждавам, че става дума и за стрес-реакция, защото, да ви кажа честно, участвайки по медиите, съм залят от огромен обем, малко или по-злонамерени бележки, коментари, съобщения. И винаги аз се опитвам да влизам в разговор с хората. Прави ми впечатление, че много от хората, които много агресивно първо ме атакуват и се заговориме, се оказва, че са изключително, те са буквално, наистина, те са с поведение на хора с много тежка стрес-реакция. Изключително изплашени. Просто цялата ситуация им е толкова непривична, адаптацията им е трудна. За мен става дума за доста по-дълбок психологически проблем, който ние вероятно в България и в Източна Европа имаме. Отново се връщам на периода на прехода. Подозирам, че самият несигурността на прехода играе известна роля, но напълно съм съгласен с вас, Цветан. Това е нещо, което в Западна Европа, примерно, много обективно се гледа. Хората наистина слагат на кантара нещата и казват, да, странични реакции има едно на милион, при другото едно на 50, много по-опасно ми, ще се вакцинирам. Нямам обяснение друго, освен това, което ви казах. Благодаря. Два много кратки въпроса. Съжалявам, че пак ще ги задам ясно. Единият е, защо Европа? Всъщност, защо Европа? Тъй като в момента големия бум на недостиг на лекла в болниците, на препълнени болници, строги мерки, всъщност са в най-вакцинираната част на света. Това нещо, което виждаме в Европа, го няма в Африка. Дори няма го и в Латинска Америка по този начин. А всъщност Европа е най-вакцинираната част в света. Има държави в Африка, които имат по 5% вакцинирано население. Имате ли обяснение защо Европа? Това, което имам близък бивш колега от Камерун, който се прибра да работи лекар, който завърши в Германия и работи в Камерун, с него си говорихме преди около 3 седмици. И той ми сподели, че в Камерун има много починали. Също много починали, но просто статистиката не ги обхваща. Интересното, което той ми каза, което мене ме шокира, че той всъщност се свърза с мен и ми каза, че тук в един от големите ни вестници имаше статия на тема «Взимайте мерки да не станем като България». На смисъл това в Камерун е написано, което тъжно ми е да го видя. Камерун е прекрасна държава, не ме бъдете погрешно, но просто държава член на Европейския съюз бива давана като негативен пример от държава, която би се радвала да е член на Европейския съюз. Струва ми се, че в много райони по света нямаме необходимата информация, но ми се струва, че в Европа имаме гъстота на населението и движение на населението, което оказва влияние при една пандемия, която е на много малко места по света, може би само в щатите в този обем съществува. Но това е най-вакцинираното население, взето средно върху, върху целият обем на населението на всяка една от европейските държави, без България и Румъния. И втори много бърз въпрос. Има ли доказани странични ефекти от ваксините? Да. До сега. Има доказани странични ефекти. Това е. Няма какво да се лъжим. Ваксините имат своите странични ефекти, както всеки медикамент има. А доказаните ефекти са, като изключиме тези, които не говоря за възпалението на ръката, неразположение, температура 2-3 дни, които не са малки, но се наблюдават при почти всички ваксини. Макар и много рядко, при векторните ваксини имаме с частота от 1 към 50 до 1 към 200 хиляди имаме тромбози, които обаче са, пак казвам, това състояние, една голяма част от тях биват лекувани. Тромбози, главно на мозъчните синуси, това са ни големи вени, които се намират в мозъка ни. Това, което е известно като странична реакция при ДНК, при РНК ваксините на Pfizer и Moderna, например, е при млади хора под 30 годишна възраст, има увеличение на... Отново частотата е много променлива в различните етноси, между 1 към до 50 и 1 към 100 хиляди души.
възпаление на сърдечния мускул, така наречения миокардит. То е преходно, главно след втората доза, и преминава почти винаги от само себе си, но ако сте активен спортист, да речем, и се натоварите в този момент, може да има проблеми. Други странични реакции има много редки, изключително с частота вече над 1:300-400 000, да речем, е синдром на Гиен-Баре. Това е едно неврологично, много неприятно заболяване. Известно е, за почти всички ваксини го предизвикват в тази частота. Смята се, че става дума за пациенти, които имат предразположеност да го развият така и така, и просто ваксините, независимо от типа им, стимулирайки леко имунитета, ускоряват неговото настъпване. Така че има странични реакции. Има една също рядка странична реакция при РНК ваксините, наблюдавана така наречената автоимунна тромбоцитопения. Най-грубо казано, вашата имунна система изработва антитела, които блокират тромбоцитите ви. Тромбоцитите са тази част от кръвта, която служи за спиране на кървенето, в резултат на което се получава риск от масивно кървене. Имаше един такъв смъртен случай. Това са, между другото, странични ефекти, които наблюдаваме при много медикаменти. Наблюдаваме при почти всички ваксини в този процент, но ги има. Да кажем, че абсолютно безопасно не е коректно, но риска, отново казвам, е много-много по-малък, отколкото риска от болестта. Тук обаче, извинете, че съм толкова многословен, господин Бехар, но именно тук идва едно основно правило в медицината между полза и риск. И това се видя в скандинавските държави. Тъй като в момента има доста ниска частота на боледуване, риска от болестта намаля и относителният риск от вакциниране на млади хора под 30 години респективно се увеличи. Затова в един момент те казаха, хора под 30 години няма да вакцинираме с РНК ваксините заради този риск от възпаление на сърдечния мускул. Тоест този баланс риск-полза трябва винаги да е пред очите ни и той е много динамичен, може да се променя. Ако в момента имаме масивна епидемия, в която всеки боледува и има висока смъртност, тогава риска е много по-голям и тогава дори малко по-високи рискове от ваксините биха могли да бъдат взети, така да се каже, биха могли да бъдат приети. Благодаря. Колеги, заповядайте. Здравейте от мен. Задам и аз един въпрос. Кратък. Какво бихте посъветвали хипертониците, понеже в началото го споменахте тази тема? Благодаря. Благодаря ви, господин Гладков. Хипертониците, хората с високо кръвно, които са... Първо бих посъветвал всеки човек на възраст над 30 години, просто да си мери кръвното поне веднъж на 2 месеца, поне или ако има неразположение. Това исках само да кажа за, общо за кръвното, тъй като имаме една много скрита хипертония в обществото. Хипертониците и хората с високо кръвно имат и други оплаквания, много често в по-късна възраст, боледуват от COVID по-тежко. Известно е, че високото кръвно е рисков фактор, както и наднорменото тегло. Това са двата основни рискови фактора и затова хипертониците и хората с сърдечно-съдови заболявания задължително трябва да се вакцинират преди всички други. Много общи лекари в България съветват обратното, което е абсолютно неправилно, тъй като там риска е наистина по-голям от тежък COVID. Благодаря. Колеги, заповядайте. Здравейте. Давай. Благодаря. Здравейте, исках да благодаря отново, че сте тук с нас. Моят въпрос е, понеже доста дълго време вирусът ни изненадваше и нас, и експертите, учените по различни начини, нали, с различни симптоми, странични реакции, рискови таргет групи. Въпросът ми е, вирусът продължава ли да бъде неразгадан и знаем ли с какво си имаме работа вече? Има ли с какво да ни изненада още в бъдеще? Благодаря ви за въпроса. Какво могат... Вирус е като структура, като елементи и компоненти, генетична информация, белтъци, абсолютно е разгадан. Т.е. ние знаем изцяло от начало до край какво включва този вирус. Това, което не знаем все още, знаем до голяма степен какво прави в тялото, но виждаме, че влиза в клетките и предизвиква нарушения в функцията им. Не знаем какви са трайните ефекти. Вторият елемент, който не знаем, за съжаление, е, че не знаем какви мутации и на къде ще продължи да мутира. Проблема при РНК вирусите, вие знаете, имаме ДНК или РНК вируси, ДНК има собствена система, когато
нуклеиновата киселина, която ние също използваме като основна за нашия генетичен материал, се размножава, грубо казано. Има ензими, които след размножаването минават и проверяват, съпоставят копието и оригинала дали са еднакви, ако има дефекти, ги изчистват. Този процес не съществува при РНК. И затова РНК вирусите, те се размножават, копират си наследствената информация, но възникналите грешки не се коригират и затова мутират толкова бързо. Проблемът е мутацията и проблемът е, че мутациите, колкото повече хора боледуват, толкова повече мутации възникват. Въпреки, че познаваме абсолютно, как, примерно, грубо казано, знаем какъв е белтъка и каква функция общо взето има. Там имаме да учиме още отделните белтъци. Ако, примерно, една аминокиселина или част от белтъка мутира, не знаеме това как ще се отрази, дали ще го направи по-активен, по-неактивен. В началото на епидемията беше спекулирано от много хора, че вирусът става с времето по-безобиден. Истината е, че вирусите стават безобидни в еволюцията след хиляди и милиони години. Тоест, ние ги имаме милиони години с нас, нагаждаме се към тях, те към нас, ние към тях. В кратки епидемии като тази, мутациите водят до по-тежки варианти. Възможно е да имаме и момент, в който да стане и по-опасен. Надяваме се това да не стане. Е малко една загадка, която не знаеме дали няма да ни изненада в някой момент вируса. Просто трябва да намалиме броя за болни до минимум, за да намалиме скоростта на мутиране. Илианка, заповядай. Здравейте, благодаря за интересната информация. Моят въпрос е малко по-различен. Аз искам да ви попитам, тъй като всички сме свидетели на информацията, четем много, интересуваме се и мисля, че всеки един от нас е влизал поне един-два спора с неговите близки, които са за или против да се ваксинират. И аз искам да ви попитам във вашата практика, вие какъв подход използвате, когато, да речем, при вас дойде човек, който се колебае и се чуди дали да се вакцинира, да не се ли вакцинира? Бихте ли дали някакъв съвет, например, как може да подходим в такава ситуация, така че да не навлизаме в един безкраен спор с човека от среща, а да намерим някаква допирна точка и по някакъв начин да му повлияем той да се вакцинира? Говоря чисто като, може би, като някакъв такъв подход с по-човешки аргументи, по-лесен език, защото научната информация, всички имаме достъп до нея вече, а по-скоро някакси да наклоним везните и да помогнем на човека наистина да вземе най-доброто решение за себе си. Имате ли такъв тип случаи, които сте успели да повлияете на хората? Имам случаи, в които съм повлиял, но ще ви кажа, значи това, което до момента успях да видя, че има три групи хора. Едната са тези, които са злонамерени тролове, които просто са там, за да отравят дискусията. С такива хора те нямат рационални аргументи, на всеки ваш аргумент се отговаря с три още по-нерационални, но там дискусия не се води. Такива бих посъветвал просто не си губите време, защото там наистина вероятно може да има отзад и да го кажем така, организирана дезинформация. А другата група са хора, които силно вярват, че и не са тролове, но са силно убедени, че нещо не е наред. Те са също за мен трудни за убеждаване, но тези, които са най-благоприятни, са тези, които просто са притеснени, имат страхове. Значи, очудих се, но много хора наистина нямат толкова страхове, колкото имат някаква догматична представа. Абе, всичко западно е лошо, щом е руска ваксината, ще я сложиме, тя е по-добра, защото е руска. И очудих се, много мои роднини включително имаха тази представа и с тях беше трудна дискусията, но тези, които казаха, аз знам, че вирусът е неприятен, знам, че ваксините имат страх, ме, че страничните ефекти на ваксините са повече, не ги познавам. С такива хора бих посъветвал просто да се говори. Ако въпросът е наистина изначален, истински страх, понякога е липса на информация. С поднасяне на добронамерена и балансирана информация, това оказва ефект. Забелязах, имах момент, в който бях много ядосан и се карах с хората, защото ми беше писнало. Обаче видях, че това е най-сигурният начин да ги отблъсна и да втвърдиме позициите. Така че това, което бих казал, ако забележите, че човек е отворен за аргументи и говорите спокойно, просто спокойно и дори го оставите той да каже или тя как се чувства, защо е така, защо не иска. Аз смятам, че е много важно да се каже, да, имаш право да не искаш. Това е легитимно право. Всеки има право да каже, не желая такова нещо.
а просто да му се, да се говори, да се обясни защо е така, да се дават примери от други по-добре работещи ваксини, да речем, и така нататък. Много хора, например, бяха учудени безкрайно много, че тези ваксини не са наистина нови, когато човек просто изважда информация от интернет, че са тествани в пациенти РНК ваксини 2008-2009 година за други вируси. В един момент така всеки се замисля и ми се струва, че това е най-добрият начин. Просто да си подберете наистина хората, които има смисъл да убедите и които ще ви чуят и да спокойно да се обяснява. Оттам нататък сте напълно права, че влизане в много дълбоки научни аргументи, хората в един момент се объркват и просто прости ясни примери, така че да могат да се разбират същността на нещата. И това, което мога да посъветвам, много индивидуално е във всеки един случай. Ако трябва да имате три аргумента, с които да убедите опонент, който няма нищо общо с науката, кои ще бъдат трите най-важни аргумента? Трите най-важни аргумента ще бъдат, първо, винаги казвам това нещо, вируса не е безобиден, вируса не е грипче, вируса, много хора умират. Цитирам няколко мои много-много близки приятели, които са анестезиолози. Всеки един от тях в момента казва, аз, когато се говори, някои от тях са на почти 60 години, други са съвсем млади. Всеки един, едно и също се казва, аз такова чудо в живота си не съм виждал. Значи пациент с COVID, който първо, че запълва интензивното отделение за часове, само с едно заболяване, и второ, каквото и да правим, ако се влушава, се влушава. Тоест, лечение реално няма, това трябва да го кажем. Това, което се лекува по болници и се прави, са леки модификации да подпомогнем естественото справяне с процеса. Лечение в момента на COVID няма. Това е първото, т.е. хората трябва да знаят, че не е въпроса, имаме добро, имаме лошо лечение, пироговската схема е по-добра от ВМА и едната лекува, другата не. Не, всичките тези схеми са добри, помагат, ако тялото е в състояние принципно да отива в посока справяне. Тръгне ли да се влушава, не може нищо, много малко може да се направи, и това е еднакво навсякъде по света. Вторият въпрос е, който казвам за ваксини, винаги личния пример. Аз се вакцинирах с две дози на AstraZeneca, току-що си сложих бустер от Pfizer. Дъщеря ми, която е голямата на 21 години, малката на 13, са вакцинирани и двете. Нямам абсолютно никакви съмнения и колебания за ефективността на ваксината. Сестра ми във Великобритания беше в участва в проучването на ваксината на Janssen, т.е. Никога не съм, нямам за мен и за семейството ми колебания в сигурността на ваксините. Третият елемент, който бих използвал, знаете ли, кривата на Националния статистически институт, която показва превишената смъртност, която съвпада идеално с вълните, тя е много впечатляваща, тя показва базовата за 5 години линия и как умират повече хора. Който е видял, общо взето трудно казва нещо друго, освен само да погледне, да хлъцне и да каже, ама тук наистина са двойно повече. Такива визуални аргументи действат много добре. Благодаря, колеги. Имаме един въпрос още, заповядайте. Здравейте, аз бих искала да ви попитам, тъй като коментирахте страничните ефекти при хора под 30 години относно РНК ваксините, коя ваксина бихте препоръчали тогава на тази, или ако не, коя, какъв тип на тази група? Благодаря. Благодаря ви. Въпросът беше, точно така е, че в периода под 30 години, като риск от възпален сърдечния мускул е висок, основно леко по-висок, повишен при мъже след втора доза. Великобритания препоръчва в момента при хора под 18 години само една доза, тъй като след първата доза на РНК ваксините това не се наблюдава. В прозорец 18-30 години не бих казал, че е толкова опасно, но все пак се наблюдава едно леко увеличаване. Защо казвам? Интересно е, защото ако погледнем кривата, тя започва от 30 години леко да се увеличава този миокардит. Между 18 и 16 достига пик и рязко спада под 16 години. Т.е. под 16 годишна възраст честотата и опасността от него намалява. Процесът е имунологичен, не знаем защо е така. Ако сте биологична жена, пациентът е биологична жена, бих препоръчал във всички случаи РНК ваксина. Дори под 30 години риска от възпаление на сърдечния мускул е много нисък при жени. При мъже под 30 години бих препоръчал между 18 и 30 години векторна ваксина, като Джонсън или AstraZeneca.
Астра не се прилага в момента в континентална Европа, но вашите познати, примерно в Великобритания, могат да си я слагат. В Съединените щати има Джонсон. Под 18 годишна възраст имаме единствено разрешение за РНК ваксини. Там бих се спрял на две дози при дамите, при момчетата може би бих минал на британския вариант, но пак казвам, това не е в България все още прието. Британския вариант е първа доза, изчакване до събиране на данни до пролетта февруари-март, когато ако данните за Великобритания са благоприятни, се постави и втората доза. Благодаря за изчерпателния отговор. Много благодаря. Искам да ви кажа, доктор Илиев, че това беше най-интересната ни среща до сега, цялата поредица. Благодаря ви много. Предстоят ни още много срещи през следващите седмици, но искрена благодарност. Големи фенове сме ви. Ако някога с нещо можем пък ние да допринесеме за вашата благородна кауза, тук има едно 30-тина много добри професионалисти в областта на public relations и маркетинг. И сме винаги на ваше разположение. Ви. Аз също за всеки един въпрос можете винаги да се обръщате към мен. За мен е удоволствие, особено когато виждаме една аудитория, която е информирана и се интересува. Това пък за мен е доставя едно вътрешно голямо удоволствие, че си взаимодействаме по един хубав начин. От всички нас голямо шапо за това, което правите. И благодарност, и ние също сме на ваше разположение. Колеги, това беше доктор Аспарух Илиев от Берн. И надявам се,